със сигурно 10 път. Не крада нищо от никой. Хората не са предметите, не могат да бъдат откраднати. Ако имаш нещо в предвид или някой в предвид, което съм сигурна, че имаш някой в предвид, можеш да ми пишеш и ще обясня как стоят нещата, защото доста от вас са изключително неинформирани и е много, ама супер смешно, като говорите някакви неща, без да знаете в действителност как стоят нещата. И не крада. И да, мисля, че съм добра приятелка в някои отношения, но се учи и раста и това, което правиш ти в момента е много и много, много, много смешно и глупаво, защото първо, че това е моят живот, второ, че не винаги трябва да вярваш на някакви неща, които си чул и това говори само лошо за тебе. И като цяло не ти дължи обяснение, но все пак да си знаеш, че не е истина.